Добър вечер, вие сте с Държавата днес, аз съм Петя Кузева. Първа жертва на коронавируса у нас, 66-годишната жена, която вчера беше хоспитализирана в Пирогов в изключително тежко състояние с положителна проба за COVID-19, е починала днес след обед. От Здравното министерство уточняват, че пациентката имала хронични сърдечни проблеми и предходна сърдечна операция. На този етап няма изгледи работата на българския парламент да бъде прекратена. Взети са обаче мерки срещу разпространението на заразата с COVID-19. Журналистите могат да минават вече само по единия кулоар. Те ще бъдат изолирани в една от залите. А в така наречените кошари в Народното събрание ще може да се седи само по един оператор от акредитирана медия. Създадена е организация да бъдат разделени потоците, да бъдат поставени дезинфектанти на входните врати и към пленарната зала. В по-късния следобед беше потвърден и седмият случай на коронавирус у нас. Заболялата е 62-годишна жена, която е медицинско лице. Тя е настанена във Военно-медицинска академия. Състоянието изобщо не е тежко, увери началникът на Националния оперативен щаб генерал-майор Вентислав Мутафчийски. Още след първите случаи на коронавирус у нас се появи и едно меко казано абстрактно и абсурдно предложение. Депутатът от НФСБ Валентин Касабов поиска парламента да закупи термокамера, която да бъде поставена на входа на Народното събрание. В отговор на журналистически въпрос, Десислав Чуколов от Атака определи предложението като поредната тъпотия на НФСБ. Заместник-председателят на Атака изтъкна, че първо трябва да се мисли за превенцията в училищата и детските градини. Чуколов е категоричен, че един народен представител не трябва да се страхува да ходи на работа и да изпълнява служебните си задължения. Що се отнася до тази тъпотия, която от НФСБ излезе за термокамерата от Народното събрание? Еми, какъв ми е коментар? Първата тъпотия на НФСБ. Когато видя камери в детски градини и в училищата термокамери, тогава да сложат термокамери тук в Народното събрание. Вие имате ли някакви страхове, идвайки на работа? Страхове да си изпълняваш задълженията, не би трябвало да има никой, аз нямам. Грипната ваканция, обявена в цялата страна, до сряда включително ще бъде удължена в някои области у нас. На повечето места класните стаи ще останат празни до края на седмицата, във Враца и Перник до 16 март включително. До 13 март у дома остават учениците от София, Ловеч, Сливен, Стара Загора. Мерките са във връзка с високата заболеваемост от грип тип Б. Детските градини и ясли продължават да работят при засилен контрол на вход както за децата, така и за персонала. От Българската асоциация за заведенията и Сдружението на заведенията в България изпратиха писмо до министър-председателя Бойко Борисов, в което искат да се вземат превантивни мерки заради коронавируса. Браншовите организации дават за пример Италия, където в момента са опростени всички данъци и осигуровки на ресторантьорите, става ясно от съобщението на асоциацията на нейната страница във Фейсбук. Само за първите 48 часа от новината за наличие на заразени от коронавируса, на територията на страната е регистриран сериозен спад на посещения на заведения за хранене и развлечения, отмяна на направени резервации и изтегляне на платено капаро, което ще причини сериозни загуби на бранша, а на фона на цялото му състояние може да се случат и масови фалити. Това заявяват от Сдружението на заведенията в България и Българската асоциация на заведенията, своя съвместна позиция по повод разпоредението за преустановяване на посещенията на културни мероприятия и забраната за провеждане на масови мероприятия. Те подчертават, че по данни на НСИ, ресторантьорския бранш дава над 20 милиарда лева добавена стойност годишно и осигурява прехраната на стотици хиляди заети в сектора. От двете организации настояват за адекватна реакция и дават пример с Италия, където са опростени 4,5 милиарда евро помощи за засегнатия бизнес. Според тях, превенцията ще доведе до сериозен отлив на клиенти, което от своя страна ще предизвика невъзможност фирмите да се издължат към бюджета, НОИ и здравната каса. Граничари откриха и задържаха 20 000 медицински маски на гранично контролно-пропускателен пункт Дунав мост, Русе, при опит да бъдат изнесени от страната. Във връзка с решение на Министерския съвет за предприемане на мерки във връзка с заболяването COVID-19, стоката е иззета с разписка. Съставен е протокол за извършена митническа проверка. Вторник вечер на пункта на излизане от страната пристигнал лек автомобил с водач на 42 години, който е румънски гражданин. При проверката в автомобила граничните полицаи открили 34 кашона маски за еднократна употреба, общо 20 000 бройки. Водачът не е укривал стоката и е предал документите за закупуването й, уточниха от гранична полиция в Русе. Фирмата, която е произвела предпазните средства, е със седалище в Габрово.
Маските са били предназначени за румънска фирма в Галац, която търгувала с медицински изделия. Шофьорът е казал на служителите, че не е знаел за забраната у нас за изнасяне на този вид предпазни средства. Шестима работници от завод 4 на Арсенал Казанлък, площад Камаглиш, пострадаха при взрив в склад на капсул детонатори в сряда сутринта. Пострадалите са без опасност за живота, имат прорезни рани от счупени стъкла. Изпълнителният директор на Арсенал Николай Ибушев е заявил, че взривът склада е станал самопроизволно и в помещението не е имал работници. Пострадалите са се намирали в съседни помещения. Криминалистите обаче работят и по версията за умишлен взрив, защото във взривения склад не е имало нито хора, нито машини, които да работят. Припомняме, че това не е първият инцидент в оръжейницата. Арсенал АД Казанлък е в списъка на стратегическите обекти и дейности от значение за националната сигурност. Анализ на Стокхолмския международен институт за изследване на проблемите на мира изнесе данни, кои са световните лидери по износ на оръжие. Института назова и държавите, които са основните вносители. От 2015 година до 2019 година международните доставки на основните видове оръжия са нараснали с 5,5% в сравнение с 2010-2014. Най-големите износители на оръжия през последните 5 години са на първо място Съединените щати, следвани от Русия, Франция, Германия и Китай. Начално място става агресор номер 1 – Съединените американски щати, като те доставят 36% от цялото световно оръжие за 96 страни, повечето за Близкият изток и по-конкретно за Саудитска Арабия. Участието на Русия в световният износ на оръжие възлиза на 21% от световният обем. Доставките от Франция и Германия също са се увеличили, като съответно възлизат на 7,9% и 5,8% от глобалните показатели. На пето място с дял от 5,5% е Китай. Според резултатите от последните 5 години, основните вносители на оръжие са Саудитска Арабия, Индия и Египет. България от износител на оръжие преди промените към днешна дата е финансов донор на своите задокеански господари. Телевизия Алфа пита предвид настъпилите проверки на приватизационните сделки от страна на главна прокуратура в България, ще се направи ли и проверка на това кой и как унищожи българският военно-промишлен комплекс. Съединените щати са разположили в Европа стратегически бомбардировачи B2 Spirit. Това съобщават световните издания, позвавайки се на пресъобщението на Европейското командване на въоръжените сили на Съединените щати. На 9 март самолетите са пристигнали на базата на португалските Азорски острови от въздушната база в Мисури. Отбелязва се, че те ще участват в най-големите военни учения на НАТО за последните 25 години. Ученията се провеждат до непосредствена близост до руските граници и са пряка провокация срещу Русия. Броят на бомбардировачите, пристигнали на Азорските острови, не е уточнен. Населението на Стария континент не знае колко американски самолети, които могат да превозват ядрено оръжие, ще кръжат над главите им. Прехвърлянето на стратегически бомбардировачи предоставя възможност на членовете на екипажа да се запознаят с европейските локации и показва подкрепата към съюзници и партньори от страна на Съединените щати. Цинично отбелязва Европейското командване на американските въоръжени сили. Телевизия Алфа пита до кога България ще бъде заложник на задокеански интереси и ще изпълнява войнолюбивите поръчки на самообявилите се за световен лидер. Действията на Турция, която отвори пъти на хиляди нелегални мигранти към Европа, са изнудване и те трябва да бъдат спрени, пише Билд, като се позовава на думите на еврокомисаря за бюджета Йоханес Хан. Хан отбелязва, че Европейския съюз все още е готов да предостави на Турция финансова помощ в подкрепа на бежанците, но обемът ѝ ще бъде значително намален. Европейският комисар по бюджета Йоханес Хан нарече политиката на Анкара изнудване и призова за нейното прекратяване. Освен това, Хан отбеляза, че Брюксел е готов да предостави по-нататъчна финансова помощ на Турция в подкрепа на бежанците, но нейните обеми ще бъдат много по-малко, отколкото в предишната бежанска сделка. Хиляди бежанци все още са на гръцко-турската граница, тъй като турският президент Реджеп Ердоган отвори пътя за тях към Европа, пише Билд. Припомняме, че Европейския съюз и Турция сключиха сделка за бежанците през 2016 година. Съгласно нейните условия, Анкара пое ангажимент да вземе на своя територия всички бежанци от островите в Егейско море, както и да предприеме мерки срещу нелегалната миграция. В замяна Европейския съюз обеща на Турция финансова помощ, улесняване на визите и модернизация на митническия съюз. Към днешна дата спокойно можем да заявим, че Ердоганова Турция не спазва своята част от сделката.
а Европейския съюз стана заложник на неосманските амбиции на турския президент. От телевизия Алфа припомняме и думите на гръцкият премиер Кириакос Мицотакис, който обяви, че сделката за бежанците вече не действа. Освен това, Гърция обвини Турция, че използва бежанците като политическо оръжие. Телевизия Алфа пита защо българските евродепутати мълчат безславно в Брюксел и не защитят националните ни интереси при провеждането на нови преговори с Турция. В китайския град Ухан, откъдето започна разпространяването на коронавируса, са разрешили на някои предприятия да започнат отново работа. Преди всичко това са предприятия, които произвеждат лекарства и медицинско оборудване, също така петролни и газови компании. Освен това отново се отварят супермаркетите, докладва Първи канал. Епидемията в Китай върви към спад, което не може да се каже за другите страни. В Италия болни са вече почти 10 000 души. В Съединените щати броят на заразените мина 1000. Пръв случай е регистриран в Турция. Световната търговска организация отмени всичките си заседания. Болен е един от служителите, не се знае колко още вече е успял да зарази. Във Великобритания COVID-19 хвана заместник-министърката на здравеопазването, която тези дни се е срещала с Борис Джонсън. По цял свят се отменят масови мероприятия. В Берлин, например, се отменят мероприятията с над 1000 души. В Чехия направо започват с 100. Въведени са ограничения и в Москва, но много по-щадящи. Те засягат мероприятия с участието на над 5000 души и някои градски фестивали. За съжаление, трябва да се отмени фестивал от Кримска пролет, включително и празнуването на годишнината от присъединяването на Крим на улица Тверская, планирано на 15 март. Посещаването на спортни мероприятия, включително хокейни и футболни мачове, също ще бъде ограничено. Не повече от 5000 участници и фенове. Въведената забрана за провеждане на масови мероприятия е временна и ще действа до 10 април, отбеляза кметът на Москва Сергей Собянин. Още новини ще намерите на сайта ни www.alfa.bg. Не сменяйте канала, точно в 18.30 започва неизбежният Караколев. Лека вечер!